Привет, чудотворци неземни! Отново съм аз ето. Имам едно послание за вас, което дойде с нощи около 22:40. Започвам да чета, да не губим време. Пуснах го като пост, но знам, че много от вас няма да го прочетат, но когато ме видят, ще им стане по-интересно. Пък и, що пък да не ви го прочета? Започвам. Следвай пътечката. Не се притеснявай. Пътят е прашен, но пък и славен. Славен, защото твоята душа е дошла точно сега на тази земя. Майката Гея ни приюти, като свои чеда и цветни души. Щеме, не щеме, това е така. И време дошло е да си подадем ни ръка за общото благо, за новия ден, който ни чака, хей там, уморен. Защо уморен, ще попиташ ти? Защото отдавна ни чака да сбъднем своите мечти. Мечтите за мир и любов сред народите. Време дошло е да свалим оковите. Светлина, осъзнаване и смирение чисто в нашите сърца да затопти и да стопли навеки нашите души. Няма значение раса, народ. Всички сме тук за поредния урок. Но време минава, а ние си спим и чакаме мирно нещо да променим. Но с мълчание, честно ви казвам, едва ли ще си отидат тези гадняри, които до кокала са се добрали и да го изпуснат без напор. Едва ли. Всичко в нашите ръце е сега. Смело да викнем и махнем с ръка. Ако е нужно и с крак да повторим и с тази измет нечиста да се преборим. Не с кръв и обида, не с меч в ръка, а с осъзнатост небесна и стихна уста. Словото беше в началото. Нали знаеш това? Хайде, време е вече да се справим сега и да живеем честити в мир и любов. Всички като братя и като един народ, защото сме ние и от едното дошли и там ще отидем отново, нали? И аз чакам с нетърпение този момент, сънувам го често и как идва. И край. Всичко и всички заживяват в този нов рай. Рай на спокойствие, мир и любов. Място на мъдрост и чист благослов. Вече е близо, виждам глас. Ще се присъединиш ли и ти към тази светлина? Чиста и свята, златна така. И сякаш те гали с мека ръка. Милва те нежно и шепне дори. Готов ли си да я чуеш и ти? Благословени да са сърцата ви, трудолюбци, да бъде светлина. Осъзнатост